хора на почва. 100 пъти хора почва. Пепи, гледай му краката. Аре, Ванчо. Сега ще ги гледам. Сега ще видиш колко е грозно. Скажи ми нещо. Ванчо, дай. Сега гледай краката. Гледам. Това се виде на клипа, Ванчо, не реви. Ерева, почва. Ванчо, и какво стана? И аз мога така да правя. Ванчо, гледай му краката. Нищо не се виждам, не дължиш. Давайте да. Ама нищо се виждам. Елата да ми дължиш. Сега ще гледам. Ако не те казвам, само да дава сам. Ама дръжте му, бе! Чакай. Ана Хан. Играй след малко, че играем. Пепи. Мамо, стига, бе! Играеме. Не! Да, не. Да. Съба, айде съба. За малко се. Гледайте сега на съба краката. Здрасти, хора. Гледайте на съба краката. Тя стъпна отдавна. Не съм стъпнал. Какво се прави? Ето хора. Айде сега. А кой ще ми държи? Дръжте. Чакай. Ще видите. Не. Съба стъпна съм. Съба стъпна да не видях. Не, Ванчо, кажи, че не. Не видях. Давай съб, продължавай. Опа. Тя има сейф, хора. Леко се. Стопна! Да! Ето поне така! И как правиш? Айде, дръжте. Хора, сега е Роза. Ванчо, не стони! Тази тебе ще качаш назад. Чакай, Роза. Гледайте! Аз мазохиста бега! Сейф! Страх ме! Нема страх ли да го махнете? Да свиете така. Не може да го свиете. Ванчо, виж бе! Бе, аз правим клип. Може да го свиете така надолу, да падне надолу. Да го сложите. Да, Роза, ние комбинация така. Ама ние комбинация така не може да кажем. Ванчо, държа ме. Силно, Пепи. Я слушайте една тук да има. Не може! Тук да има. Дай ме, Розе! Загубиш. Аз как мога, нали, Ванчо? И даже по-бързо. Чакай, мам. С катера горе, ама не знам дали ще стане. Аз как го минах, тя се отказва, Ванчо. Не се отказва. Ами дава ли? Да, че времето тик-така. Просто е времето тик-така, ти си най-бавна. Ако не спирам. Нека да тик-така. Не, нека да ме още да ми държи. Не. Ти не си спокойна при мен. Давай, Роза. Просто е много тромбо. Ето, ще хора пара. Колко седна? 20 лева. Не. Тарикат. Дайде. Събо, наблюдавай. Трябва, че отварям, че отивам до магазина с малко, ще звънам, че малко иска да откачи. Роза, ти. Айде, така. Сейф! Сейфчо! Роми, парато, всеки да има. Насъпна! Не. Да! С това! С това
Роза настъпи. Не го настъпи. Настъпи нечестно. Ще има втора Ето, пак настъпи. Пак. Имам сейф поне. И сега Ванчо. Аре от начало пак. Ванчо, искам да се стешнеш. Ванчо, ако го стигнеш, значи ти излизаш от играта, защото си готов. Ако си финишен или сейф? Да, финиша. Ако си сейфа. Хора почвам. Давай, Ванчо, бързо. Гледайте му краката. Давай, Ванчо. Ще гледам до милисекунда. Аз съм от тук да гледам. Не! Ванчо, почакай. Кракът ти влезна малко аварийно, внимавай. Роза, ако искаш да ще стъпна! Ванчо! Не съм стъпнал. Добре, Роза е хубаво. Роза е. Добре. Добре, да живе, айде. Не си стъпнал, просто чакай. Абе, спокойно бе, има доверие, само си. И аз нямам доверие. За малко ще ми нападне. Да, видех как се предаваш. Ей, сейвна, бе. Ще сейваш? То се знае. Ванчо. Пусни, Пепи. Не знам, но май сейваш. Няма да сейваш. Пепи, пречиш. Добре, дай. Стъпна. Добре, Ванчо, не играеш честно. Бе, нямаше докосване. Да, давай. Роза вече е по-голема. Да, Ванчо, искам финиш, ле. Добре, айде. А тук имам ли право да стъпвам? Не. Моля ви. Ван. Не. Няма. Успей. Колко ли е трудно? Роза, ама го прави пак. Защото пак ще минем с мен. Тук ли ще ни е това? Да. Хора, вижте. Това така надолу свалих да има повече игра. О, да, по-интересно така, нали? Защото горе ще паднем и трябва Грешно ще окажем. Не съм. Гледайте му краката тогава. Той стъпна. Нека да излезне. После ти си прав след него, като печели. Брат, не знаеш, че стъпнали, няма да излезе. Защото ти стъпнат вече 2 пъти. Не съм стъпнал. Гледайте му краката! Чехото му се гледа е така долу, ама той... Ема, чехлата! Ти си стъпнала така долу, така беше, Роза. Айде, леко. Давай. Леко, добре. Сега той излиза от играта и той снима вече на всичко. Стъпна? Не. Без да гледа Ванчо, без нищо. Край. Ванчо беше. Победи. Чели, сега съм раздавайте! Ванчо, сега снимаш? Победител! Не. Пепи, давай. Печеля си чули. Само гледай така. Аз не гледам, аз снимам. Мамо, това беше на ръба. Сега да спа. Моето задължение е само да Ми е снимам. много лесно това. На мене ми е лесно. На мене ми е много лесно. Сигурно като взема. Гледайте, гледайте краката, Няма как. Ама. Не, минаваш си. Това е по-лесно. Виде! Нямам право на дървото, нали? Нямаш. Има. Няма право да се фаща. Не. Няма. Добре, сейф! Сейфка! Хора. Айде! Пепи, бех за теб, ама. Събай! Хора, закри Събо. Събо, чакай малко. Това беше на ръба, видя ли? Събо, дано планети. Айде, Пепи, ела гледай. Това е много лесно. Ако Иванчо минеш от това. Гледай, Пепи. Там, Събо! Не. Стъпна! Не. Ванчо, видя ли, Ванчо? Така беше. Да, имаше Събо. Не, така. Розе, Пепи не честния. Ванчо, той не играе честно тази. И Розе, само реве. Този е. Роза няма да спа. Що? Чули? Повече.
Да играете повече, ама нямам батерия. Колко имаш? Има зарано. 15%. Ами тогава и аз се факам. Вижте, ами се карайте. Хора, май Роза ще победи. И двата! Да. Няма да победи хора. Сега съм аз. Сега трябваше да е Иванчо, ако не си победил, нали? Аз съм четвъртата хора. Ай, трета. Вече си втората. Аз съм трета. Тук е на ръба. Ще се погледа. Чакайте! Това не чакаме. Тук да да изгуби. Нищо не да изгуби. Кой ще бъде третия? Сейф! Добре, нали настъпнах? Да. Охот. Ой, аз ще ходя така на пръсти. Защото ми така каже вам. Да. Ама аз точно... Не, брат, узна ми се! Добре. Моля те! Беше. Победе! Ема ти падна. Вижте какво има! Вижте! А тук трябваше да се качи. Не трябва да как се лъсна. Не, без чалба. Да, Роза, пак си Печалба, сега съм аз. Така, Пепи, време е за тебе да снимаш. Хора, ще правим... Добре, започва. Вижте сега, хора. Вижте ли, аз снимам. Сейф. Мая, стопна! Стопна, виде се. Снимай ги. Сара, Розали! Ти не си ли победила? Роза, моля те. Чули? Виж само! Стоп. Тя стоп. Хора! Роза имаше докосване. Виде? Да. Виж. Пускай фара. Чухме. Айде, давайте. Нямам батерия. Няма. Хора, свършвам.